Applejack, 30-те! Ето, донесох ти малко хавли и сухи дрехи. Какво е станало тук? Ние някого опитваме да разберем. Е, не се тревожете за това, ще се справя. Гориоса ритнах Барбарона си в езерото. Ще ти донеса друг. И ми свършиха стелите. Нито дума, нови стрели идват и сега. Ето те. Филтирич се върна. Искаш ли да се заема? Абсолютно не. Ще се справя. Флатършай стига си кръщяла. Не съм кръщяла. Веднъж. Никой не е. Внимание, лагерници! Всеки, който е заинтересован от правене на хартини летящи фенери, моля да дойде до масите за питник. Не знам за останалите, но аз нямам търпение да дойда тук от месец. Може да забравим за това тази нова магия за малко и просто да се наслаждаваме на времето в лагера. Аз също се вълнувам за дизайна, който ще излезе за лаканото модно шоу. И аз едва да очакам да сръчкам някой на тетърбал. Мисля, че се трябва да се опитаме да го разберем, но ако да го оставим за сега това, което искат и другите,